Николина Пенева издаде своята 32-а книга "Кръстопът в небето няма". Поетичен сборник. Какъв вид поезия си събрала вътре? Първо, добър ден на всички радиослушатели на Радио Русе. Искам да кажа, че винаги базата на моята поезия, това е любовта към Бога. Оттам нататък вече е тази възможност да можеш да правиш творчество. Това е 32-та ми книга и надявам се да хареса на моите почитатели. Ще правиш ли премиера на книгата? Разбира се. Къде ще бъде това и кога? Все още не съм уточнила, защото книгата е съвсем прясна. Навярно в църквата, в която аз съм член, Методистка евангелска църква, имам много приятели на моята поезия, които казват, че лягат с моите книги. Така че там най-напред. Добре, да прочета едно стихотворение от твоята книга. "Цветни очи" се нарича. "Очите ми са сред цветя. Така е в моят дом, приветно. От мрака подъл на света с цветя се пазя съответно. Червено, жълто, резеда, тук всичко има изобилно. И погледът на свобода се рее. Чувствам се стабилна. В стайчката се летя, очите ми са от цветя."